Ботев Враца приключи есения полусезон в първенството на футбол 7 в зона Враца с загуба. Двубоите от петия кръг на шампионата се играха в Мездра. Момчетата на Пламен Йорданов претърпяха разгромно поражение с 14-0 от връзниците си от първа атомна Козлодуй. За тима на Станислав Йорданов с 8 попадения се отличи и Вайло Методиев. Във втория матч тимът на ОФК Локомотив Мездра надигра Ботева Брусен с 4-0. За железничарите хеттрик реализира Виктор Йолов, а веднъж точен бей Пламен Миловски. В последната среща отбор на Чавдар спечели с 3-1 срещу първия състав на Белослатинския клуб. Така във временното класиране, след изиграване на срещите от есения полусезон, на първо място с по 12 точки са съставите на първа атомна и Чавдар 2, третият имат на Ботев Враца с 9 точки. На четвърта и пета позиция с по 6 точки са отборите на Чавдар 1 и Локомотив Мездра, а на последното място без спечелена точка имат на Ботева Брусен.